Здравейте, V-Boxeri, аз съм Тера Дон 19 и в този клип ще правим боулинг. Всъщност подобрена версия на едно друго нещо. По принцип е това тук е по-дълго, но за моя цела. Ще сложа линк към оригиналното видео в описанието. Не помня точно колко беше качу. Но реши да се опитам, защото системите на оригинала бяха... Ето там някъде си. И реших да се опитам да го подобря. И както виждате успях. Много по-малко стана. О, идеално става. Става сутрин. Че не съм си теглил модове. В смисъл само Ray Minimap. Много полезен мод. Там. Ето това примерно тук може да го отправим. Примерно да кажем, че не искаме да ми се вижда е така. Ето. Много по-добре. Мисля, че. Да. И така, след това започваме с урока. Така, сега ще ви покажа само задните системи, как да си направите. Другото ще си го видите от оригиналния клип. Но само това като дизайн не ми хареса. Само тази част от цялото нещо. И така, славаме си прешпрайтите. И искаме да знаем на къде искаме, кое ни е назад. Примерно, ако на тука ми е леда и така нататък, значи това ми е назад. И искаме да си определим кое ще ни е назад. Примерно, на мен ще ми е... Кое... Е, това е. Така, опа. Не, това тук. И така, изкопаваме по... две купчета надолу до всеки pressure plate. И после... Опа... И после това под купчето на pressure plate. Това е купчето върху което е pressure plate и това отдолу го чупля. И така... Сега, примерно, ето тук ще ги свържа всичките за по-лесно. И тук слагаме redstone. И сега трябва да имаме сигнал като хвърли нещо долу. Аз по-долу отгоре. И точно така имаме. Стия бе! Така. Сета, ще продължаваме в дърта. И така. Мали. Много вали, бе. Добре, няма значение. И сега. Я запушим тук. Да не вали. Само си сложим няколко торча. Така. И сега запушим. Най-главната ни работа в този момент ще е под земята. И така слагаме си. Оба. По три купчета така. За да формираме endgate. Или поне част от endgate. Мали. И слагаме по два торча така. После по един тук. Всъщност. И най-накрая. Е така. Всъщност не знам дали той точно така го прави, аз не изгледах цялото видео, то принципът е прост, доста прост. И не съм гледал абсолютно цялото видео, но по това, което горе-долу видях, така го прави. И ето така, аз просто скривам системата под земята. И така. Сега горе-долу сме готови отдолу. Само е така. Ще направя тук.
Мали! Значи то се щупи, бе. Нямаш као спра. Добре, с тия съм се лигава. И така, само ще сложа леда, лед. По принцип мисля, че трябва да е по-дълъг, може и толкова, да не. Аз просто го правя съвсем малък, за да мога абсолютно всеки път да целя. По принцип трябва е по-трудно. А, да. Това ще го кажа после в края на клипа. Ще задържа. И така. И тук диспенсър. Под него Redstone Torch. И той трябва да штракне. Ако штракне, значи до тук сте успели. Мисля, не че до тук сте успели, а в този момент успявате. И сега е тук копаеме така. Обаче, всъщност не точно така, извинете. Защото така ще се прецака едно, един редстон ще влияе на други, така нататък и 100 000 глупости. И е така горе-долу от тук. И слагате един едно купче и на него редстон торч и свързвате ето така. И е тук примерно да ви се виждат тя работи. Си слагате купчета. Закривате. Тук нещо не се връзва. О, да, забрал съм е тук редстоун. И се чува какво не се връзва. Така, и ето тук отзад, примерно, ще сложа. Ето, така. О, мага, няма как да го направя нощката за да спам. И сега. Сега момент на истината, я видим какво ще ми дава примерно. Видим колко съм велик и така. Не, ще с ябълки. И така, фърлям тук, фърлям тук, фърлям тук, фърлям тук. Аре. О, манга. И ето, както виждате, системата работи. Много по-компактно. И да, в следващото уроче ще ви покажа как си направите нещо като система, нещо като казино система, в която може да спечелите напълно, може да спечелите напълно случайно някой човек. Примерно, ако много сте се развили в сервер, изчуйте какво направите. Това може да си го направите. И за айтами. И да. Това беше от мен за сега. За още готини урочета проверете в профила ми. Аз съм Тайра Дона 19. Чао!